Аре, я. Ох, там и не снимаш голи. Да, кой мне, аз нахуй. Да, аз да запаля на цигарка. Е, там се снимаш голи. Да, ще се плоскаме малко. Къде се плоскаш? Ай, ще видим сразу. Долу при Къде са голите? Не мога да вземе че. Да не при голите, да. Ти си платил, бе. Ти си навика на Бургас, който плача. Моторната яхта, знаеш това мънячка. Папка, ай снима на. Аз клюб правя, клюб бе. Какво трябва да греш? Ама чакай, не. Ох, майко. Кой ще снима? Дай аз да запалям. Той вече снима. Дръжте се. Ай, трябва да потъпи за пласка. Айде се бъде, скачай! Абе, стети го се. Стети го се. Той 40 минути има да прави клюб бе. Айде! Бъде вятър! Час скачаме. Ауче на друга! И апарата ще могат. Той толкова не му пречи. Абе не насам, бе, простак! Чакай, бе, пръскаш апарата. Абе не насам, пръскаш апарата, бе! Пръскаш апарата, бе. Аз това чак толкова нищо няма. Пръскаш апарата, бе, смол. Той е воден то сама на мокро обектива. Айде, Кръстя, ти си! Падна, бе, то за апаратка. Ударя се казваш, бе, ачка, по-лесно ударя, бе. Буца, снимай. Айде, зад салото. Ама много са клати и ще падна. Добре, че вода ставам от ръбичката, иначе ще ми лапат и... И тук е вратите ли вътре, Кръстя ще ги сгубим. Да не става на това. Как е, чачо, да... Чай, стига, ча. Маски ча отпреди. Тако скача, тако. Чако, преди. Дръжай, мой. Чай. Поне е тук отгоре за това. Аре, дай теб да снимам, ай. И мешни... Апарата отиде. Да има кучето му, да е. Нямаме с кого го бършим да еба апарата му. Няма. Прибери го, Ехо. Прибери го, Ехо, да